Исках да бъда по-красива, по-знаеща и по-добра. Исках да умея да рисувам, да говоря и да пея. Исках да бъда разбирана и приета. Исках да бъда обичана. Исках да бъда друга, да бъда някоя. Играех си с егото на любимата му игра, съвършенно различна. И колкото повече исках, толкова повече врати заключваше сърцето ми. Всяка една от тях бе създадена да спира проявлението на живия живот. Спираше го да потече свободно. Създаваше илюзията за сигурност, а ключовете висяха с уловно тежки вериги в осиротялата ми от копнежи душа. Тежестта им я разкъсваше на парчета в хаоса от заблуди и болеше. Болеше и така продължаваше да напомня за скрития смисъл на чистото сърце. Голямо, любящо и милостиво, вечно устремено навътре и смело достигащо все по-надълбоко и по-надълбоко. Право към светлината, от възхитително разкриваща се пустота и целебна самота, към една необятна тишина и величествена красота. Да разбереш изконната същност на душата, най-сладката болка, стръпчив привкус на предстоящо осъзнаване, непрестанно разширяване и пречистване на обремененото съзнание. Тогава, когато търсиш да се срещнеш със себе си, тогава, когато въпреки усилието или пък точно заради него, навсякъде се стремиш да оставиш следи от истинско и солидно присъствие. Тогава, когато си познал нуждата от искрено и невинно обичане. Тогава, когато тези неща спираш да ги бъркаш с привързване. Наблюдавай. Има нужда. Просто да бъдеш. Сега се изисква и готовност за категорични и решителни действия. Защитата вцепенява. Вярата отключва вратите и окрилява. Единствено любовта и прошката освобождават. Зад всяка врата, като скитница е бродила неродената от страхове любов и търпеливо е чакала, като глухарче да се разпилее навсякъде, да целуне и благослови, да прошепне за лекотата и покоя, които носи със себе си, да внесе аромат на истинност във волната игра на битието. Учила ме на тайнството да откриеш чистия извор в себе си и да оставиш с абсолютно доверие от него жадно да пие всяко живо създание. Изведнъж вдишваш и усещаш, че врати не съществуват, изчезнали са. Самодивски огън ги е изгорил, изпепелил ги е всичките, без жал. Великата хармония оставя те без план, за да възпламени душата ти, за да увеличи любовта ти, за да продължиш ярко и неизменно да светиш. Това е, няма друго. Писано ни е да заживеем обляни от Божията благодат, без маски и ограничения, да споделяме всичко, което имаме, ослепително сияещи, усилвайки волята, преодолявайки себе си, да изпитваме наслада. Всичко е неизразима любов, неземна радост и безкрайна благодарност.
а желанието е било едно – да се превърнем в жив извор на безсмъртния живот.